ЦСК от София. Червените хулигани отново имат надмощие. Още ближе терани от последното вечно дерби. Ще ви спукаме говеда, нема да ви се верва. Само ЦСК. Само ЦСК. Никога пред никой няма да отстъпиме назад. Ще се бием за отбора и честта на дружината. По-добре гледайте в земята, когато се разминаваме. Ние сме най-добрата фирма ЦСКА София. Само